Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Естествено, първо се спираме на темите, свързани с последното гран-при на Монако. Има много гледни точки, много въпроси. Един от тях изпраща Петър Николов, който се интересува от това дали автомобила на лидера в началната фаза на състезанието, Кими Райконен, е бил настроен достатъчно добре, работи с гумите Суперсофт. Мартин Бърбуков изпраща информация за това как в решителните обиколки Себастиан Фетел е получил нареждане да използва по-агресивен режим и по този начин да изпревари Кими Райконен. Как точно се развиха събитията в тима на Ферари по време на състезанието в Монте Карло е наистина тема, която много дълго ще бъде разисквана и в бъдеще. Може би след години ще научим много важни детайли за това точно какво се случи и как се случи. При всички случаи обаче бе видно едно, че до 22-та обиколка от старта на състезанието всичко вървеше по предварително изградения план за Ферари, за Кими Райконен, за Себастиан Фетел, тъй като Кими правеше добри обиколки, трупаше пред натрупаше аванс и пред Себастиан Фетел, и пред Валтери Ботас, и пред Макс Верстапен, всичко вървеше по един прекрасен начин. След това обаче той започна да губи скорост. И тук е големия въпрос. Дали загубата на темпо дойде единствено и само в следствие от работата на колата с гумите, или просто Кими, знаеки за евентуално изгражданите стратегии в Ферари преди началото на състезанието в неделя по обяд дори, не се опитвал по някакъв начин да направи така, че Ферари да не могат да изпълнят една предварително изградена стратегия за размяна на позициите между Кими и Себастиан Фетел при спирането в бокса, като забавят дори с мъничко Кими, защото доближавайки до Себастиан Валтери Ботас, той ще се опитваше да направи нещо подобно на това, което направи Хамилтън миналата година в Абу Даби. Да вкара между себе си и Себастиан конкурент или да застраши двойната победа на Ферари. Дали имало такъв елемент, това няма как да научим сега. При всички случаи Кими бе разочарован от това, че беше извикан в 34-та обиколка, което е факт. Но той беше извикан наистина, защото темпото му бе доста по-слабо от това, което имаше дори намиращия се по-назад Валтери Ботас и Макс Верстапен. След като Кими спрява бокса, обиколките на Себастиан Фетел бяха много-много добри. В по-агресивен режим не бих казал, че той е търсил по-агресивен режим или че по някакъв начин дори е било необходимо да търси кой знае колко по-агресивен режим, защото Тото Волф каза пред нас след финала на състезанието, че по радиото са чули как Фетел е бил съветван да отиде в по-висок режим на работа на двигателя, но е казал, че няма нужда, защото Мерцедес е много далеч. При Кими пък след спирането му в бокса, да, влезе отново в трафик, но в крайна сметка бе ясно, че победата ще е двойна. Така че, мисля, че събитията в Ферари, а и в голяма степен онова, което се случи в Red Bull, защото по същия начин и в Red Bull Макс Верстапен загуби своята позиция в колоната с по-рано спиране в бокса за сметка на Даниел Рикиардо. Мерцедес пък покриха холандския пилот вместо да покрият австралийският и в крайна сметка Ботас също загуби позиция, остана четвърти. Така че мисля, че не бива винаги да се търси непременно някаква конспирация в подобен тип събития. Да, Льюис Хамилтън обясни широко на пресконференцията, че Ферари винаги са подкрепили единия си пилот и че по някакъв начин това бе преекспонирано от британските медии като нещо, което трябва да бъде изключително остро критикувано, но по същия начин в крайна сметка се развиваха и част от състезанията за Льюис и за Мерцедес, дори в последните няколко кръга. А що се отнася до този разговор по принцип, аз винаги съм смятал, че във Формула 1, в борба като тази, която има тази година, отбор, който държи да спечели световния шампионат, трябва наистина да подкрепи един от двамата си пилоти, защото иначе историята помни страшно много случаи, в които титлата е загубена тогава, когато има прекомерно разпиляване между отделните състезатели в един и същи отбор. Така че
Това е друга тема, но в крайна сметка, пак затваряйки я, може би трябва да кажем това, че не непременно при подобна ситуация, като тази, която имаше в Барселона миналата година с Red Bull, трябва да търсим момент на някакво умишлено, предварително изградено стратегическо решение, което да даде предимство на един. Просто при този толкова тесен работен прозорец на гумите, мисля, че в огромна степен от обиколките, огромна част от хората в Формула 1 не знаят точно как ще проработят гумите, какво ще е темпото, а пък да се търси някакво предварително изграждане на настройките на колата, така че тя да не работи достатъчно добре с някои от типовете гуми, с супер софт в конкретния случай, мисля, че съвсем не би било коректно, защото Ферари държаха да спечелят двойната победа и го постигнаха. А ако, примерно, колата на Кими не работеше достатъчно добре с гумите супер софт, колкото и да са трудни изпреварванията в Монте Карло, можеше и двойния успех да бъде застрашен. Тъй, че ще продължим да разискваме по тези въпроси и в следващите състезания. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно скоро.